Хайде с мен да търсим големи речни щуки. Докато се вървя с горските пътеки, виждаме тази гъба. Страхотно. Направо ми скри въртележката. Какво? Ясно, как така едва не дам барма? Даже не смяташ, че фана кефалната река. Хайде, майко! Майко. Опа, той има ти хора, майка. Дали ще скочи? Закачих дървото, за което се криеше. И ревът се изплаши. Браво се това. Защо така е? Четвърта изтървана. Буквално стоя на едно дърво. Се опитам да направя нещо. Обаче нямам място да се мъча. Майко. Това беше още. Тук не мога да засекам просто. Нямам място. Този път я фана. Затова се надведох. Добър пайк. Добър. Това е много добър. Ева ми личи. Сега те пускам. Това съм направил пълна снимка и те пускам. И екипа ми е в колата, всичко ми е в колата. Поводи, всичко. Чайте, хороче. Напоснам съм да отида при щуката на гости. Опа! Уйте! Ще ми скъса пръстите. Откачи се. Много по-решение от мене. Страшно много по-решение. Рибата беше много добра. О! Монстир! Хубава штука. Хубава штука. Много дебела штука. Сега да не е бастисал, както казва батко и Мишо. Ево моето ръче.
Да ми напомните на следващия клип да си купя, да си взема един клип. Пак се изпусна. Днеска явно ще ги изпускам. Не знам кой там прилича на какво. Да. Това ще стане кифолско видео. Коста с тия кефали. Чи с повод. И пак. И каква голяма тройка съм служил. Мазен пайк. И сега катняем кеп. Хубава штука. Хора, не изяждате мъщици. Пак, брат. Не, с флуорокарбон съм. Аз си имам късмета едвам да налапват блесната. Още по-красива. Още по-красива штука. По-слаба, но по-дълга и по-красива. Много по-красива. Тя тая хваща напреди. Байк. Айде, бе. Повтори. Мислех, че няма да повтори, ама повтори. Нямаше как да няма риба там.
Брутален. Оп! Почти добър пек на песонката. Много добра штука. Май използваше още една. Само не се откача, че ме писна вече колко ми стървах. О, big pike. Mama in the house. Рибата изглежда се едно е хапана. И тук. Ами, както може би се видя, нямам много опит с щуките, просто района, в който живея, или има някакви писалки, или просто щуките са мит. Мисля, че се получи добър риболов. Сутринта ме е яд за тази голямата на воблера, която се откачи. Може би това беше най-голямата щука, която съм виждал. Просто видях, не се закачи, но просто рибата изчезна в другата посока. Мал шанс, имам време да я търся. Другия въпрос е дали ще ми се занимава. Благодаря, че гледахте видеото до край. Може да харесате видеото, да го споделите, да го коментирате и чао!